Здравейте, любители на карти! Да погледнем какво искат да ни кажат руните за юли месец. В какъв период навлизаме през юли месец? Който попадне на това видео, картата е Тевас. Сега ще видим какво иска да ни каже тази руна. Тевас е руната на бог Тир и е руната на победата, на предводителите и на лидера. Въплащава мистерията на духовната дисциплина, вярата и следването на божествените закони. Тя означава, че е дошъл моментът за приемане на разумни и справедливи решения по отношение на другите и на вас самите. А също, че имате потребност да предадете своите знания, да бъдете нечий наставник. Всичко, което се случва сега, има особено значение за вас. Нараства както благосъстоянието ви, така и влиянието ви. И то благодарение на собствените ви възможности. В някои случаи тази руна предсказва нова любов. Най-накрая сте срещнали този, когото очаквате цял живот. Този път се падна хубава руна. Чао, чао!